Ето тук сме пред крепостта Белоградчик, много хубаво място. И искаме да ви кажем, че сме приготвили специално едни хора любезни са ни предоставили едно филмче, което ще ви пуснем, за да видите по-подробно, защото днес, както виждате, не е хубаво време за снимане, пък и ние нямаме много време. И белоградчичаните, нали така бях? Как се наричат хората тук, много обичат своя град и някои от тях се грижат за популяризирането му. На нас също много ни харесва. Може да видите червените скали, които са уникални и лично аз не съм срещал други подобни. Няма. И какво друго можем да кажем? Другото ще го видите после. Това е за сега.